Здравейте всички, аз съм Роско, сещате се, ако сте гледали клиповете ми. Сега ще направя един клип на Майнкрафт. Изчакайте мъничко да се взема поставката за камерата. И ето ме пак. Исках да сложа камерата, добре. Изчакайте ми. Хора, изчакайте да го правя. И хора, оправя го. И да почваме. Ще играем на един нов свят. Няма ще го кръстя. Ей. Виждам с ръката, ама нищо. Защото съм на телефон и заради това ми се вижда ръката. Лоша нас. О, сега. Време за бизнес. Хора, пак ще спра клипа на пауза. Тоест... Да, ще го спра на пауза. Хора, мъничко може и да не виждате хубаво, защото оправям камерата. Изчакай. Те.